Здравейте! Имам тежката задача днес да взема 3 артефакта. Ето да намеря 3 артефакта за една игра. За целта аз съм се облякал с специални неща, т.е. раница, за която е за 2 контейнера за артефакти, и броня, която също има 1 контейнер за артефакти. По този начин виждате тук изписани 3 артефакта. Остава сега да бъда пуснат на подходяща карта с подходящи играчи и да успея да взема тези 3 артефакта. На тази карта дори нямам идея къде са артефактите, защото никога не съм ги взимал. Виждал съм къде са аномалните зони, но никога не съм откривал артефакти в тях и обикновено съм умирал. Така, тук намерих съндъчи, което ще взема. Появата на артефактите е свързано с специфичен звук, който издава играта. И обикновено в зоните, където трябва да има артефакти, при старта няма такива. Те се появяват малко по-късно. Така че аз ще сляза долу и ще чакам този звук. Предполагам и други играчи го чакат. Ако вляза по-навътре в зоната, тя ще се активира. И тук ще стане всичко в един газ, който е смъртоносен. Вижте, около мен се води битка. Това се намира точно в центъра на картата. Така, гъста. Активираха. Без качествен костюм тук смъртта е доста бърза. Аз съм добре химизиран, въпреки това вече виждате, че съм пиян. Тук някой до мен е стрелял порито, най-вероятно и мен ще гръмне. Имам известен лак, но той е от това, че рендвам филмче в момента, а не от самата игра. Така, влизам обратно в тази неприятна зона. Така, значи количество много бързо трябва да стане. Тук виждате, умряха още при влизането. Ще се пробвам с другия артефакт, който е горе. Него също не съм го виждал, там е радиоактивност. Това тук е другата аномална зона. Също не съм виждал артефакт при нея. Значи тук проблема е с радиация. Ще ми се поне да го видя как изглежда, защото няма как да вземе човек нещо, което никой не е виждал и не знае къде се появява. Това са ми първите опити в... Подозирам, че някой тук... Първите ми опити в тази карта да намеря артефакти и затова така свършват трагично, защото не знам как изглеждат. Така, долу зоната се е успокоила, мога да вляза пак да разгледам. Така, виждам нещо синичко там, това е артефакт, да. Вижте го, даже 2, 3 даже. Чук да се появява и трети.
се това взех и умрях. Предполагам, че ще имам късмет да взема и третия. След така, двата артефакта, които взех и са еднакви, зарастват с рани. Лошото е, че имам и снайперист тук, който ми тормози. И пък... Така. Това е върха на наглостта. Този нагляр. Добре. За съжаление гъста още не се е дръпнала. Ще трябва да чакам. Това е третия артефакт, който намирам. Виждам, че има и четвърти, но аз нямам място вече. Така, изпълних този квест с трите артефакта. За първи път влизам тук и намирам артефакти. И сега остава да помогна на съотборниците си. Виждате квеста ми е изпълнен. Три артефакта намерени. Ето ги и трите са еднакви, които са в мене. Това е край на матча. И ето ги трите артефакта направени. Значи това е най-голямото количество артефакти, който е изисквало от мене в играта да се намират. Не е невъзможно, видяхте, направих го за много кратко време. Разбира се, никой не ми пречеше, но това е.